Здравейте, скъпи кулинари! Добре дошли в нашия канал Поверително от кухнята. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя една много лесна рецепта за хляб на тиган. Отдавна искам да я тествам. Ето сега е момента. Приготвя се само с няколко продукта. 6 неща. 400 грама брашно. Предварително съм го пресял. 1 чайна лъжица сол, 2 чайни лъжици захар, 11 грама суха мая, 200 мл хладка вода и тук ще ни трябва малко зехтин, 15-20 мл. Сега започваме с приготвянето. Това е много лесно приготвяне за хляб на тиган. Към брашното прибавяме захарта, прибавяме и маята. С ръка разбъркваме. Брашното, пак казвам, винаги когато правите хляб, тестени изделия, трябва да го пресявате, за да бухва. Размесваме всичко. И сега прибавяме една струйка зехтин. Ето така, съвсем малко. И постепенно наливаме вода, като разбъркваме. Този начин. Трябва да умесим гладко, меко тесто. И когато започне да се образуват такива големи трохи, е точният момент да прибавим солта. Слагаме солта и продължаваме да умесваме, докато получим гладко меко тесто. Приятели, тестото ни вече е готово. Ето вижте как изглежда. Гладко. Оформяме си топка. И ще го оставяме да втасва. Сега, ето в тази купа, ще намажем с малко зехтинец. Ето така. Слагаме тестото. Намазваме и самото тесто. И оставяме да втасва точно 2 часа. Аз го слагам в фурната да се стои. Там мисля, че е най-топло. Ще продължим след 2 часа, когато вече не е втасало тестото. Скъпи приятели, 2 часа по-късно време е да продължим с приготвянето. Сега в тигана сипваме малко зехтин. Ето така и намазваме. Директно ще си позиционираме тук тестото. Ще го оставим да втаса още половин час. И направо ще го изпечем. Ще стане много хубав хляб. Виждате колко лесно се приготвя. Ето така. Сега трябва да премесим съвсем леко. Вижте тестото какво малко беше, сега колко е бухнало. Премесваме леко.
След като премесим тестото, с точилката сега леко ще го разпънем. Правим го с големина колкото тигана. И след като го разпънем, прехвърляме в намазнения тиган. Ето така. Сега, приятели, захлюпваме. Аз ще захлюпвам с голяма чиния. Ако имате капак за тигана подходящ, направо с капака, захлюпваме и оставяме, ще изчакаме 30 минути още. Ще продължим след малко. Приятели, 30 минути по-късно. Време е да видим какво се е получило. Ето вижте как се е надигнал тестото. Сега слагаме го на котлона. Котлона ми е включен на 4 от 9 възможни степени. Съм включил на 4. Покривам отново с чинията. Пак казвам, ако имате капак, покривате с капак. Ще печем между 15-17 минути някъде от страна, след което ще го обърнем и ще го изпечем и от другата страна. Това е за сега. Ще продължим след малко. Ето, приятели, 18-20 минути по-късно хлябът вече започна да хваща коричка отдолу. Сега е време да го обърнем. Обръщаме с ето по този начин. Ето така. И връщаме в тигана. И след като го обърнем, отново го захлюпваме. Ще изчакаме да се изпече и от тази страна. Приятели, хляба ни е готов. Време е да го отрежем, да видим как се е получило отвътре. Ето вижте каква хубава коричка има. Уха е страхотно. Сега ще го извадя. Ето така и ще отрежа. Ще го хвана с хартия малко, защото пари. Ще отрежа. Вижте каква хубава коричка. Приближи камерата да се чуи. Топъл хляб. Още пари с хубава ароматна коричка вътре, вижте. Пухкав. Много добре се получи, даже очудващо. Ами това е, приятели. Това беше моето предложение за вкусен и лесен хляб на тиган. Ако ви харесват нашите рецепти, може да се абонирате за нашите кулинарни канали Поверително от кухнята и лесни рецепти. Също така може да разгледате нашия блог poverителnootkухнята.blogspot.com. Това беше за днес от мен. Довиждане и до нови срещи!